Рапунцел. Имало едно време един мъж и една жена, които напрасно се надявали, че ще се здобият с рожба. Най-сетне един ден жената разбрала, че желанието им ще се сбъдне. На задната страна на къщата имало малко прозорче, от което се виждала великолепна градина с прекрасни цветя, зеленчуци и билки. Но тя била оградена с висок зид и никой не смеел да влезе в нея, защото била на една зла магьосница с голяма власт, от която всички се бояли. Един ден жената стояла на прозореца и гледала към градината. Изведнъж съзряла леха с чудесни марули. Те били толкова свежи и сочни, че много й се приискало да си хапне. Желанието й се засилвало все повече и повече, но тъй като знаела, че е неосъществимо, тя отслабнала и станала бледа. Мъжът й се изплашил и я попитал: Какво става с теб? Защо си толкова бледа? Ах, отговорила жената. Ако не хапна малко маруля от градината зад нашата къща, ще умра. Мъжът й много я обичал и решил да й помогне. Вместо да я видя мъртва, ще й донеса маруля, каквото и да ми струва това. Когато се стъмнило, прескочил през зида в градината на магьосницата, изкубнал бързо 2-3 марули и ги занесъл на жена си. Тя веднага приготвила салата и ги изяла. Но марулята толкова й харесала, че на другия ден желанието й да си хапне било 2 пъти по-силно. За да я успокои, мъжът й обещал да донесе още няколко. Като се стъмнило, той прескочил през зида, но щом стъпил на земята, страшно се изплашил, защото пред него стояла магьосницата. Тя го погледнала гневно и извикала: Как посмя да влезеш в градината ми и да крадеш от марулите? Смили се над мен, отговорил той. Нуждата ме накара да постъпя така. Жена ми ги видя през прозореца и така и се прииска да си хапне, че ако не й занеса, ще умре. Гневът на магьосницата преминал и тя казала: Ако наистина е така, ще ти разреша да береш колкото искаш, но при едно условие. Ще ми дадеш детето, което ще роди жена ти. То ще живее при мен добре, а аз ще се грижа като майка за него. В страха си мъжът обещал. А когато жена му родила красиво момиченце, магьосницата веднага дошла, взела го при себе си и го кръстила Рапунцел. Мъжът и жената повече не видели детето си, но вещицата се грижала добре за него. Рапунцел станала много хубаво момиче, най-хубавото момиче на света. Когато навършила 12 години, магьосницата от страх красотата й да не бъде забелязана от други хора, я затворила в една кула сред гъста гора. Кулата нямала нито стълба, нито врата, а само едно малко прозорче най-горе. Щом магьосницата пожелала да влезе при Рапунцел, заставала долу и викала: Рапунцел! Рапунцел! Спусни косите си! Рапунцел имала разкошни дълги плитки, като същинско злато. Когато чуела гласа на магьосницата, тя ги спускала през прозореца. Магьосницата се улавила за тях и се покатервала при момичето. Минали години. Веднъж царският син минал през гората на кон и чул толкова нежна песен, че спрял да послуша. Пеела Рапунцел, която се развличала в самотата си. Царският син разбрал, че в кулата има някой. Потърсил врата, но никъде не намерил. Обърнал коня и се върнал в двореца. Ала песента го била развълнувала така дълбоко, че всеки ден отивал в гората да я слуша. Когато веднъж стоял прикрит зад едно дърво, видял магьосницата. Тя извикала: Рапунцел! Рапунцел! Спусни косите си! Рапунцел спуснала косите си и магьосницата се покатерила по тях. Щом това е стълбата, по която човек може да се изкачи догоре, значи и аз ще мога, казал си царският син.
На следващия ден, когато вече започнало да се стъмва, той спрял до кулата и извикал: Рапунцел! Рапунцел! Спусни косите си! Рапунцел спуснала косите си и царският син се покатерил по тях. Отначало девойката много се изплашила, като го видяла, ала царският син я успокоил с нежни думи. Признал й, че нейната песен дълбоко го е развълнувала и че вече няма покой. Постепенно Рапунцел забравила страха си и когато принцът я попитал дали иска да се омъжи за него, тя си помислила: той е млад и красив и ще ме обича повече от баба. Съгласила се и сложила ръката си в неговата. После му казала: ще дойда на драго сърце с теб, но не знам как да сляза. Когато идваш, носи по-малко свила, ще изплета от нея стълба и когато стане готова, ще сляза по нея и ти ще ме вземеш със себе си. От този ден нататък той идвал всяка вечер при нея. Магьосницата нищо не забелязала, но веднъж Рапунцел сама се издала. Бабо, защо ми е толкова трудно да те изтеглям нагоре, а царският син за миг се изкачва при мен? Ах ти, лошо момиче! Викнала магьосницата. Това ли трябваше да чуя от теб? Мислех си, че съм те откъснала от света, а ти ме измами! И в гнева си хванала хубавите коси на Рапунцел, увила ги около ръката си и ги отрязала. А после отвела горката девойка в един пущинак, където трябвало да живее в печал и нищета. Когато вечерта дошъл царският син, видял отрязаните плитки, които злата магьосница била закачила на прозореца и извикал: Рапунцел! Рапунцел! Спусни косите си! Магьосницата ги спуснала. Царският син се покатерил и с ужас видял старицата, която го гледала с вледеняващ поглед. Той извикал от ужас, изпуснал косите и паднал в бодливите тръни под кулата. Останал жив, но бодлите така му издращили очите, че той ослепял. И тръгнал да броди по белия свят и да търси своята Рапунцел. Посетил много земи, но от любимата му нямало и следа. Накрая пристигнал в един пуст, необитаем край и изведнъж дочул сладкия глас, който се извивал в познатата му песен. Рапунцел! Извикал принцът и хукнал по посока на гласа. А в мига, в който я притиснал към сърцето си, рукналите от очите му сълзи на радост пречистили зрението му и той прогледнал. Тогава Рапунцел и принцът се хванали за ръце и така стигнали до неговото царство. И голяма била радостта на народа, когато узнал, че принцът е не само възвърнал своето зрение, но е намерил и красива девойка за жена.